Здравейте, симпатяги! Това видео не е предназначено за лица под 18 години, за лица, които имат проблеми с сърцето и за лица, които имат проблеми с температурата, защото първият ни гост е супер горещ, повдига температурата, както и други неща. Сега ще питате, що съм с този костюм. Ами защото исках да си облека костюма от баба за втори път в живота поне, но въпреки всичко останах по къси гащи, защото въпреки обстоятелствата на живота, аз винаги ще остана същия селянин. Да почвам. Нали си ютубър вече? Трябва да кажеш да се абонират, да сабскрайбват, да коментират. Вече съм ютубър, значи казвам го. Дайте палец нагоре. Сабскрайб. Как? Абонирайте се, че. Абонирайте се за канала и коментари. Здравей, Даниелче, как си? Супер. Аз съм перфектно, аз имам честта да те познавам от доста от преди, доста смисъл в днешно време, нали знаеш, че хората като се познават от един месец казват, това ми е най-добрият приятел. Как би се представя на зрителите? Ти си Даниелчето, да не се представям, че... Да. Добре, дай едно на здраве си камера. Няма нужда да се представям. Ти си Даниела Бадгасарян, която Даниела Бадгасарян има много забавен TikTok профил. Само, значи това, което аз знам. Аз помисля, че и друго знаеш. Може да съм чувал някакви работи, но нали знаеш, че в днешно време много работи се чуват навсякъде. Значи на Централна гара слушам за някакви работи, за че дизел е бил под 3 лева, няма такова нещо. Това са пълни лъжи и клевети, затова аз не вярвам на хорските приказки. Какво е другото, което е по-разпознаваемо при теб? При мен? Филмчетата ми за възрастни са по-разпознаваеми. Филмчетата за възрастни, добре. Всички го познават. Много ми е интересна историята, как е започвало това цялото нещо. Как си се навила, как си това го... ще бъде много дълга история. Добре. Имаме много пиене, така че... Бях на 16 и си имах приятел вече от 2 години. Това беше първия приятел, цяло, изобщо уж първа любов. Уж казвам, защото следствие това се оказа, че не е така. Той трябваше да заминава за Германия и ми каза, трябва да намерим начин с тебе да изкарваме пари. Защото ако не намерим начин да изкараме пари, аз ще замина и ти няма да ме видиш повече. Бях малка, майка ми нямаше да ме пусне в никакъв случай да отивам в Германия, да се връщам и така нататък. Той започна да търси някакви начини за изкарване на пари онлайн. Да намерих някакъв въпросен сайт, който е за възраст. LiveChat, LiveChat и правиш секс. Да, правиш си секс буквално. Ама добре, той всъщност по-голям ли е бил от тебе? Защото това ми е манипулативно изречение, ми звучи. Това си беше адски манипулативно. По принцип, след толкова години аз помня само това изречение, между другото цялата ни връзка и няколко изневери. И даже изневери имал, перфектно, много добре. Той беше 3 години по-голям. И той всъщност е манипулирал, че ти ако не го направиш това нещо, той ще замине за Германия и повече няма да се види. Да, защото той ми беше първият човек, с който съм спала реално. И по принцип бях много привързана. Един вид аз не се разбирах с нашата, когато бях малко по-малка, защото имах някакъв вечерен час, може да излизам по 2 часа на ден, което беше малко ненормално. Имах право да излизам само 2 часа на ден, като бях на 16. И да си избирам дали ще е на обяд или след обяд. Ами още от малка и майка ми ме манипулираше доста добре по-скоро. Значи в днешно време няма как човек да те фане да те манипулира, просто защото си обиграно чака. Много лесно могат да ме манипулират, това са по-глупости. Уникално. Намерихте го този сайт, LiveChat, там и общо взето правите някакви работи, които хората в LiveChat ли го пишат това нещо? Какво искат да видят или по-скоро да го правите? Да, хората пишат на лайв, плащат си за това и съответно след като те си платят, ние започваме да го правим това нещо. Да. Аз обаче нямах никаква идея. Супер странно, че това нещо ще излезе в интернет, защото то е на лайв. Не мога да предполагам, аз съм на 16, мисля по най-тъпия начин, мисля, че никой не го записва това нещо, че като съм блокирала държавата България, хората нямат VPN да си изтеглят, и да го погледнат, да го сменят и да погледнат, нали, и да видят реално, защото има доста българи между другото в тези сайтове. Доста от тях са моите хейтери. Мия Халифа всъщност е най-известна в държавата, от която най-много е хейтват. Което е най-странното нещо. Аз това съм правил проучване и ми беше супер интересно. Хората, които най-много те хейтват, са ти най-големите фенове. Това е което аз съм забелязал. Реално, да. Един ден аз отивам на училище без изобщо никаква представа, нали, че нещо е излязло, че някой нещо е видял, че той е събрал 300 000 гледания в сайт за възрастни. Да. Та голямо междучасие, мисля, че беше. И моята най-добра приятелка тогавашна, защото сега не ми е, между другото. Да. Тогавашната ми най-добра приятелка идва при мен и вика, бе, човек, какво си правила? Даде ми телефона. Да. В смисъл, това беше много унизително, защото го направи пред
доста голяма група от хора, просто нито ме дърпа настрани, нито цел баш си беше подиграв. Да, много приятелско, няма спор. Казах ли, аз чакай сега идва. Качих се до третия етаж, тогавашната ми класна стая, взех си абсолютно всички неща и си тръгнах просто. И звъня на приятеля, му викам, виж какво, това нещо е излязло, идва и веднага. Това, което ми каза е, просто се прибери. Аз чакам тук, човек рева, наистина не съм добре, краката ми треперят, цялата треперя в нервна криза. Да, той на 16 имам чувство, че вървя по улицата и хората знаят аз коя съм и какво правя. Моля ти се, ела. Така де с 300 зора, с 30 минутен разговор по телефона, най-накрая го убедих да дойде, защото аз стоях на една пейка. Просто ревах, защото реално не можех да мисля адекватно откъде да си хвана нито такси, нито каквото и да е. Реално така се случи. Велико, да, велико. И след няколко години всъщност разбрах, че този човек изобщо не ме обичал. Да, просто ме е манипулирал. Искал да изкарва пари по някакъв начин на мой гръб. А добре, там парите хубави ли бяха поне? Не, нямам идея какви пари е правил, защото всичко влизаше в неговата банкова сметка. Да. И аз му казах, че искам да се разделим, нали? Не ми пукаше изобщо по принцип за парите. Аз наистина по това време тогава го обичах и просто единственото, което исках е той да остане с мен. Да. И да не ходи никъде, нито в Германия, нито, нали. Трябва да си пина, че такива манипулатори. И аз ще си пина. Пини си. Осъзнах след 4 годишна връзка, вече бях на 18. Всъщност аз този човек вече не го обичам, не го чувствам по същия начин, защото освен всичко това той ме е и биел. Да. Полагал е някакъв ужасен тормоз над мене физически. И да не говорим, че пред малкия му брат също. Да. Реших да му напиша един дълъг роман, понеже мен ме беше страх от него. Как искам да се разделим, как го обичам като приятел и така нататък. Да. И той дойде при нас, започна да ме заплашва, че ще ме убива. Аз извиках полиция, той вече беше избягал. И след около 2 седмици му звъня, нали, да си разделим те определени пари от това нещо, защото аз вече, нали, мисля адекватно, нямам чувства. Да. И съм на 18 години, трябва да реша какво ще правя с живота си. Естествено, и трябва да, пари. естествено. Той ми казва, че няма да ми даде нищо от тях. Великан. И така Великан. приключихме общо взето. Да. Той всъщност ти е взимал парите, прилагал е физическо насилие върху теб, манипулирал те, нищо не си видял от това нещо, освен унижението, което си събрала, когато си била на 16 години. Приятели, които имах и изведнъж се оказаха такива, които изобщо не са ми приятели. Да. Спряха да общуват с мене по всякакъв начин. След тази случка аз просто записах на самостоятелна форма на обучение, защото съвсем резонно, за да. мен това беше. Учителите знаеха, те всички знаеха, те нашите разбраха дори. Да, те как реагираха, какво ти казаха? Доколкото разбрах са консервативни, какво остава да разберат за нещо такова? Майка ми изобщо не беше очарована от това и се опитваше да го крие много години от нейния приятел сегашен, защото нашите са разделени. Но това така и не се получи. Разбира се, като разбраха, бях наказана за почти може би половин година, бяха много строги към мене. Да. Баща ми може да ти кажа, че до ден днешен не знае. Супер, това е добре до някъде. Може и да знае, но просто да не ти казва, да не ми го казва, защото знае, е много неудобна тема. Дъщеря прибира се вкъщи, трябва те питам, видяхте тук по един сайт, в смисъл аз разглеждах там обяви за коли, обаче заклевам се, гледах сайт за коли и по-на време ми иззна един твой клип. И тук има едни въпроси, които са подготвени от нашите зрители, аз ще прочита най-интересните от тях. Тоест ти вече не ги снимаш тия клипове? Никога не си имам OnlyFans, но там си качвам само снимки. Които са без цензура. Да. Нямам такива видеа. Да. Какво би направил, ако решиш да се преориентираш, примерно си изтриеш OnlyFans? Какво би работила? Много бих искала да стана психолог, защото това и уча. В принцип много хора не обръщат внимание в днешно време на психиката, но затова и пък пиеме и така на здраве за психиката. Да, достатъчно изгнила. Какво мислят приятелите ти? Подкрепят ли те или по-скоро ти говорят зад гърба? Имам и такива, които ми говорят зад гърба, които съм ги мислила за ужасно близки. Вследствие това нещо се е променило, защото поради точно такива причини, защото аз съм предполагала, че тези хора не ми говорят зад гърба. В принцип аз имам двама приятеля. Останалото са моите котки. Коя ти е най-приятната случка по време на снимките? Най-приятно или най-разочароващо, което ти си избереш? Бях се оговорила с един фотограф преди много години, може би преди около 4-5 години. Тогава още започвах да снимам. Се оговорихме да снимаме, отидохме, обаче в следствие спах с него и не снимахме нищо. Да. После, чакай, това не е края! Това не е края! Накрая той умря. Боже! А кое е било най-разочароващото, което се е случило по време на снимки? Беше когато бях отишла на снимки с моята бутилка за балони. То не беше разочароващо за мен, по-скоро за фотограф. Аз правя балони, докато той ме снима. Дърпам под балона и викам, ето сега може да снимаш и нали вече балона е свършил и заставам така в поза. Защото когато си на балони, очите ти нагоре, надолу, навсякъде. Цялото ти лице е променено, да. И той викам, извиняй, но така аз не мога да снимам. Ти тръгна. да ме потърси.
следвам, а не ми прати снимките, никога не си ги получих. Аз също съм взимал балони, впоследствие разбрах, че те са много вредни. Да, между другото вече 8 месец ходя на физиотерапия заради балоните. Има и други такива хора, те просто не си признават. Да. Аз се поръчвах в продължение на месец и половина по 12 бутилки на ден. Така че приблизително съм вземала по 900 балона на ден. Буквално стоях в кухнята, защото пушех в кухнята на ширма, правих балони и така изведнъж падам от стола, ставам пак си правя балон. Виждам се един ден. Нямам бутилка с балон. Когато се опитам да си поема въздух, аз не мога да си поема въздух, защото ето тук всичко просто ми е прищипано и цялата ми нервна система просто е нарушена по всякакъв начин. Отивам на лекар, след това ходих на още 3 невролога, че накрая четвъртия се оказа адекватен и ме прати да си направя ЕМГ. ТМГ-то излезе тежка полиневропатия. Полиневропатия. Ако доктор го каже някой от дружба, той ще го скочи на бой, защото си виж, че го псува на майка на друг език със сигурност. И мене ли ще псуваш и се почва там един диалог, как ти е? 8 месеца в момента си продължава физиотерапията заради това, което това нещо. И заради балоните, да. Значи, скъпи деца, взимайте балони. Ако искате да ходите на невролог 8 месеца, балоните са само за окраса. То реално това нещо също ти прекъсва и някакви връзки в мозъка. И когато вече спрях да ги вземем, когато всъщност се разбрах какъв е проблема, много дни наред аз просто спах. Иначе всеки, който иска да бъде бавно развиващ се, да ходи на физиотерапия 8 месеца и майка му да го бута в количка, нека взема балони, препоръчам с 2 ръце. И аз. Доста си обикаляла по света, кое е най-якото място, на което си правила любов? Мисля, по света говорим, не само в България. В Ливан. Там в пустинята ли? В Бейрут. Какво стана там? Аз се бях познала с един арабин в Варна. С мене зарязана по интернет, след като се прибрах. Бях решила, че понеже много страдах, на всяка цена аз трябва да отида и да го видя този човек. Днес една последна среща отивам и правихте любов там, да. А на следващия ден ставам, то беше към 11 часа. Най-тъпото, което направи той беше, че той си прави аларма за 11. И той остава телефона в леглото да звъни да те събуди. Да. Човек. Великан. И ставам и викам, нали, аз си хора, защото вече аз също съм, нали, неудобно, аз го видях как остава телефона. Все едно да е буквално, значи спите каквото спите, нали, доколкото искате да спете, обаче в 12 часа да освободите стаята. Ти имаш повече връзки с чужденци или с българи? Повечето. Те всичките ми връзки с чужденци, след тази последната ми връзка 14 там, да. Избираем причина, защото аз тук почти всеки мъж, който среща, по някакъв начин се възползва от жената. За мен това е много отвръщаващо. Да, т.е. в една връзка според теб нещата трябва да са 50 на 50. Т.е. си мъжа и жената да дават по еднакво количество. Ами не плащам от трети. Свърши ми виното. Колко да сипвам? Това е женското... Да, разбрах. Добре? Така, добре. Супер, идеално. Айде, нашите! Искам да те питам, имаш ли скрупули от това, което правиш и мислиш ли, че в съвременния свят това е професия като всяка една друга? В принцип е ясно, че скрупули нямам, морал също нямам. Ако някой може да ми го купи от табакото, ще ви напиша адреса си. Да, смятам, че това е нормална професия, защото това не само хората в България го правят, ами вече навсякъде го правят. Всички имат OnlyFans и даже някои си правят това, което аз съм правила преди 5 години на лайв, те го правят в момента. Между това за OnlyFans знаех още бях на 15. Трима от вас ще спечелят 1 месец subscription за OnlyFans на нашата прекрасна гореща гостенка Даниелчето. Условието е да напишете какво мислите по темата за OnlyFans. Правил ли си някой път нещо извратено в леглото? Примерно да вкараш още един човек, още една жена, още един мъж? Има ли такива случаи? Да, имало е такива случаи. В принцип ми харесва. Да, той с жена. Добре, тя всъщност най-добрата приятелка ли ти беше или някакво друго? Как стана там? Не ми е била най-добра приятелка. Беше някой момиче от Tinder. Това то Tinder ще си го изтегля аз. Не го тегли. Изглеждат по различен начин хората там. И дама, ти там имаш връзка. В момента си щастлива с тази връзка, отделно, че си правила тройка с друга жена там, аз защо да не го изтегля? За това мъж не съм правила тройка, защото постоянно го убеждавам, а той постоянно си измисля. А ти го убеждаваш той да прави, в смисъл ти го убеждаваш да правите тройка с друг мъж, обаче с друга жена, обаче той не иска, така ли? Не, че не иска, той иска, просто той не е от хората, които много обичат да излиза. Принципно да си намериш жена за тройка трябва да излиза, ходиш по барове. И как да стане? Сега примерно аз имам приятелка да речем. И как мога да си намеря някой момиче за тройка? Отивам по бара и какво виждам някой момиче? Просто на приятелката ти трябва да й се отдава да говори с това момиче. Мисля за жени говоря. Да. Защото за мъжете. Ала, my friend, come here, няма какво остане. Добре. Също с какво отивам с моята приятелка в дискотеката, харесвам си някое патенце. В смисъл аз няма да й кажа, че си харесвам, защото жена ми ще каже ти бати си жена ти. И какво казва, тази си харесах, я ходя да навиеш да правим. Не бе, човек, ще питаш харесва ли ти на тебе, не дей така, че... да започва, да. Не дей така, че ако направиш така, ще видим на скандал, нали? Да, патенце е тази бати. Я ходя заговори и каже, давай искаш да правим тройка, аз не мъжа ми.
С това няма как да стане. Тоест, какво отивам при моята приятелка и казвам, това момиче там харесва ли? Тя какво ще ми каже? 99% от жените, които аз имал връзка, ще ми кажат, защо ме питаш за тази? Познаваш ли я? Писал ли си с нея? Спал ли си с нея? Откъде я познаваш? И аз казвам, не я познавам. Не ме интересува, ти я познаваш и си спал с нея. Повечето какво се случва, жените си лягат така тип лицеви опори, обаче без да са на ръце и казват, ние сме готови. Велико. Супер много ми стана интересно това, което се е случило. Противно на много хора имат мнението, че ти си го инициирала това нещо с клиповете на 16 години. Истината, нали, е съвсем различна. Ти си бил жертва на манипулация, а не толкова, че си иска да изкараш пари на гърба на приятеля. Аз нямам повече въпроси. Ти, ако имаш нещо да ме питаш. Имаш си приятел? Имам си две, даже шегувам си, имам си приятелка, това е моят Golf 4, но за него винаги на мен ми харесва много. Моля ли ти открадна за днес? Давам ти го веднага, значи няма проблем. Аз ако не ти го дам на тебе, на кой да го дам? Като цяло наистина, даже без да ме биеш ти го дам, няма никакъв проблем, защото много рядко жени искат да ми карат голф. Симпатия и благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесало, пак дайте палец нагоре, защото Даниелчето ви го казва да го направите. Абонирайте се за този канал. Целувки на всичките. На здраве, Даниелче. Благодаря ти много за това гостуване.